този момент осъзнах колко съм пресакан и че до момента не съм записвал с микрофон, защото съм забравил да го включам. Страхотно! Да, здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли обратно в House Flipper. В момента се намираме в модерната къща, която трябва да довършим. Почти сме готови, като за днес ще оправим тази стая, в която стоят пералните и печката заедно с бойлера. Защо започвам с нея? Ами за да загрея, защото доста време не съм го завеждал. След което ще оправим тази спалня и накрая ще дойдем да оправим и банята. Да се извиня, защо не съм качвал толкова дълго време на тази игра. Ами, да си призная, често малко ме мързеше, но няма значение, ето че я върнах, пречупих се. А вие, ако искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И да ви напомня, че днес в 16:00 започваме стрим в Фейсбука, така че ако ви се гледа на живо, може да дойдете. Линк към страницата ми има най-горе в описанието. А сега да се върнем тук и да продължим с ремонта. А, и освен това да ви кажа, че вече са променили въркшопа и са ми изтрили някои от нещата, доколкото разбрах, които имах, ама аз имам толкова много, че нямам идея кой са изтрили. Тук задължително ще трябва плочки. Това ще стои май добре на стена, а не на пот. Абе и за пот не е зле. Ето така, да, доста яко. А пък стената да е по-изчистена. Така, тук имаше две перални. Или едното беше сушилня, нямам идея. Но ето тази перални ще взема. От кога не съм монтирал перални? Сега да го поклатим. Айде, готови сме. И завиваме обратно. Вкарваме това, завъртаме. Айде тука. И сме готови с тази. А сушилня дали има? Нека погледнем. О, има! Супер! Но изглежда по различен начин. Значи преди са били две перални. Ето сега по-хубаво. Ще имаме и пералния, и сушилня. А, ма то това нещо не се свързва. Окей, ясно. Значи може би има друг модел пералния. Да, два модела има. Еми ще монтирам и втория. Тъй като къщата е доста голяма и ще има наистина много запране. А пък и така ще можеш да пуснеш едновременно и бели и черни дрехи. В едната перална бялото, в другата черното. Която първа свърши, после пускате и цветното и айде. Окей, готово. Да. Точно това преди бях забелязал, че нивото на двете перални не бяха еднакви. Имаме един бойлер, аз обаче си мисля, че ще ни трябва втори. Все пак се предполага, че в къщата няма да живеят бедни хора. Не ми пречи да взема още един ето такъв. И печка както преди. Ще се отопляваме на дърва. Въпреки, че когато е такава камина, е по-хубаво да бъде в една от стаите. А сега де? Къде е това чудо? Сейф. Сейфа може да го скрие тук, ако се събере. О, да! Супер! Кой би предположил, че в такова помещение може да има сейф? И една газова бутилка. Ето тук. Ето тази камина. Опана. И ще се отопляваме на дърва. Тази стая е готова, сега трябва да сложим само врата и една външна врата. По-скоро даже тук не трябва външна врата. Само че знаете ли какъв е проблема? Играта не ми позволява да махна тази стена. Ще трябва да сложа врата задължително. А изобщо не ми се искаше. Защото няма логика от тук да има врата за навън. И тук съм забравил да боядисам. Тъй като това е обикновена стая, предлагам да сложа една обикновена бяла врата. Както офиса, даже офиса би трябвало да го променя. Че на него не му отива да е с толкова обикновена врата. Така, къде има стъкло? Аха, то е със стъкло, супер. Ето така, все пак е офис. Супер.
А сега да влизаме в спалнята. Олеле, майко! Тук е толкова мрачно. Просто няма да коментирам. Добре, тези лампи изглеждат нови. Нека ги запазим. Масичките не. Ау, и пода какъв е гнусен. Иу, малко да почистим. Така, със сигурност цветовете няма да ги оставя тези. Изобщо не ми харесва синьо за спалня. Имам една идея. Тъй като много обичам такива дизайни, ще се опитам да го пресъздам. Пък да видя дали ще се получи. Ще променя коренно структурата на стаята отпреди, но няма значение. Искам да стане готино. О, не, тука няма да се разберем така. Ето така, тъй като няма предметите, с които мога да го направя буквално както искам, затова предпочитам да бъде ето така. Тук с червено и вдлъбнато две навътре, бяло-бяло, камъни и отзад камъни. По принцип камъните трябваше да бъдат очертани около леглото само, но няма как играта не го позволява. Сега, леглото. Трябва да намеря някое изключително яко. Знам, че имаше едно такова червено, ето това. Защо не са добавили нови легла? Това също не е зле, обаче червеното не ми харесва. Добре, защо буквално има по два цвята? Ужас! Толкова ли ги е мързяло да добавят повече цветове? Еми ето това. Хем е по-малко и ще има повече място в спалнята. Супер! Няма да го оправям, той не може. Чудно. А, пода трябва да сменя. Пода си го представям тъмен ламинат. Черното май ще е много черно, да. Ето така е супер. Красота! Бих живял в такова нещо. Един стенен телевизор ето тук. Бомба. Нощни шкафчета ни трябват. Тези тук много ми харесват. И тези са, които по принцип винаги ползвам. Нека този път ползваме друго. Ето това по-изчистеното. А! Що това на светлина стои като бяло? Защо? А това е сивото. Не. Еми, значи ще го направим от дърво. Ето такова. Тъмън с ламината. Опала. И опала. Да върнем лампите. Ето така. И от тук. Мале колко слабо светят. Трябва ни осветление. Мисля си за ето такова като в геймърската стая. Я да видим това нещо как ще стои. Ай, ще закрива телевизора обаче. Много ниско долу пада. Всъщност тези лампи си тръгват веднага. О, да. Даже тези ще си тръгнат веднага. Супер. И сега ще има място да си слагат неща на тези масички. И има осветление. Като трябва да добавим и още обаче. Ще добавим обикновени халогенни лампи. Ето така. И това, хора, е основното за тази стая. Сега е време да добавим малко детайли, разбира се. Тази книга ще дойде тук. Много добре си пасва с интериора.
ще ги карам разбъркано, защото наистина не помня кое къде седи и просто ще си разглеждам. И което ми хареса, ще го добавям. Мале, ето тази картина ще пасне брутално добре. Даже ако мога да наредя... Онова пак беше май твърде голямо с часовника. Ето за това говорех, че може би ще стане по-добре с него. Да... Нека го взема. Тъмъни ще си има часовник в стаята. Само че това не се води за картина, така че трябва да взема и някоя друга картина, защото хората са недоволни. Ето тези мъничките ми харесват много и мисля да взема две. По-късно ще реша къде да ги поставя. Не може такава прекрасна стая и да няма хубаво озвучаване. Така, мале! Това ще стане хипер яко. Оле-ле! Един голям проблем. Не знам дали забелязвате, но... нямаме гардероб. Все тая живи и здрави. Важното е да имаме ето този прекрасен шкаф с мини алоетата отгоре. Бомба! По принцип мисля, че ако продам това тук, бих могъл да вкарам един гардероб. Хайде са, клиентите да не бъдат недоволни. Само че ще го лепна до стената. Ето така. За жалост няма как иначе. Нямаме стая за гардеробна. Което е лошо, много бих искал да имам. Но пак не е зле стаята, определено. Да видим какво още можем да добавим. What the fuck? Буквално преди няколко дни качих снимка в Instagram с абсолютно същия клоуд. Какъв е шанса това нещо да го има на снимка в играта? Оха, ме много голяма. Бих искал да я сложа някъде само заради това, че... Аз тук имам същия часовник. Еми... Този тук тогава се изпарява. Бум. Всичко, което имаме е сега. Живейте за момента. Каква прекрасна поговорка е точно на спалня. Сега, който за какво си помисли. Оу! Шторите разложим. Опаля. Чудно. Стана много яко. Ей, тук е едно такова огледало. Би било супер също. Един фотоапарат тук. И предполагам най-доброто решение за запълване на това празно пространство. Един DVD плеер. Ето така. Не много натруфена, изчистена и изглежда невероятно. Доста яка спалня се получи според мен. Не знам вие как мислите. Да сложим една готина врата. Вуаля. Искам мнение за тази спалня. Много ми е интересно какво мислите за нея и дали се справих добре. А сега да се запътим към последното нещо, а именно банята. Ох, моля ви се, кажете ми. Така, добре, тази ванна изглежда чиста. Оу, добре, имаме нови вани. Мога да я продам спокойно, ще дишам. Оле-ле, тук имаме дупка в стената, от кога не бях виждал такова нещо. А то не ми... То ми позволява да работя върху него директно, супер. А, не, не ми дава, окей. Но ако сложа плочки... Май ми даваше? Да. Еми... Аз така ще я поправя. Ще наредя плочки просто върху нея. За да не давам пари... О, той има и насам, обаче. Добре, трябва да купя. Така, сега ще замажем. То даже така стана по-лесно. Поля, готово. Какво стана, ако хвърля огън вътре? Не ми позволява. Окей. Тук да почистя около прозореца. Виждам горе на картата мръсно някъде тук, ама това сигурно отвън. Да вземем ваната, тъй като по нея ще се ориентирам. Не, по-скоро от другата страна. Така. Ух, майко. Не! Кажи често, че няма да се събере. О, не ще се събере и още как.
Удри! Папа, май удари грешната стена. Ау. Ау. Нищо. Ето как ще използваме това празно пространство, което остана отвън. Ще направим място за ваната. Добре, лад, защо? А? А защо натам не ми дава? Окей, няма значение. Добре, супер, събрахме я. Време е и да я сгубим. За първи път връзвам такава вана. What? Окей. Интересно. Мале, играта ли заби? Какво стана? Не ми дава това да го пивам заради стената. Оф, ще трябва бутам и тази. Бутнах я. Нека да сгубим и пак ще я вдигам. Топа прекалява. Сега трябва блъскам и другата стена. Ох, игра. Добре. Тук стана пълна кочина. А тази врата да я изкърта? Да, мога. Ия, бой! А, не. Заби играта. Чакайте, че наистина ще я щупя. По-добре да не си правя такива експерименти. Направо им стринах къщата на тия хора. Ох, изморих се да ремонтирам. Вижда наистина много по-добре. Ох, и това тук навече ще го разкарам. Опала. Всъщност това последното по-добре да го разкарам. Така. Нека го направим сега както си го представям. Чакайте малко, тук имах кофа някъде. Тук. Тая лампа къде изхвърчава, чак аз помислих, че изчезна от света. Плочките на земята. Да, тези ще бъдат перфектни. Туалетната най-скъпата, разбира се. Черно за в банята, не знам как ще стане, ама... Предстои да видим. То така. Окей. Не е зле. Тук горе съм изтървал бяло малко. Къде отиде? Ов, продадох кофата ли? Тук май имам, да. Някакво старо бяло. Така. Супер. Надявам се да има достатъчно пространство да се минава за туалетната. А, добре има. Помислих, че ще бъде по-тясно. Едно, ето такова огледало слагаме. Супер. Къде са моите любими светлини? Да, знам, че ги използвам навсякъде, но просто са брутални. Оу! Това трябва да го сложим някъде. Ето там. Ключ за лампата. А, не са на едно ниво. Ето така. Имам и една идея за празното пространство тук. Ох, то пък си личи. Демит. Ето така. Преди това обаче да вземем един сапун. Взето тук. Кърпички. Паста и четка за зъби. Такова за туалетната. О, един сешоар. Мога ли да закача на стената? Не, за жалост. Ще го оставя тук така. Един шампуан ще вземем. Нека бъде обикновен обаче, за да поставим ето тук балсамче, някакъв сапун, туалетна хартия и
последното нещо, което си мислех, е да бъде някакво мини цветче. Като да речем кактусче. Ето така. И да добавим вратата. Опала. Еми, мисля, че нашата баня стана изключително модерна и готина. Хух! С което приключваме с нашата къща за днес. За момента, хора, сме изхабили 5 часа и 7 минути в тази къща. Така че правете му сметка. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така и искате още от тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.